Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Brawl Stars. Преди да започна, искам да благодаря на абсолютно всички, които дойдоха вчера на 12-часовия стрим. А преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, счупете лайк бутона и се абонирайте, като се включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Започвам първата игра с Поко. Не знам защо, но той се превърна в един от любимите ми герои. Момче, алчен си и ще умреш. Ела тук, ела! Охо! Две убийства за момента. Е, тук долу мога да взема трето. Само, че трябва да внимавам, че този е опасен с ракетите. А пак ето това малко дяволче е още по-опасно. Останахме само 4, като един се крие тук. И сега ще го погреба, може би. Хайде, ела тук, ела Шели. Малко Шели. Не, няма да ме убиеш. Няма, мъртва си. Удар, готово, приключихме я. Вече имам 8 пауъръпа и е време за шоудаун. Този си използва ултимата. Сега е време да го довършим. Готово! Каква прекрасна победа за начало. За втората игра ще използвам Нита. А този тук ще го убия, защото очевидно не знае как да играе. Ха-ха! Ще се здобия и с 4 пауъръпа сега. И направо чудесно, олеле. Да внимаваме за роботчето. Охо, ела тук. Буренци! Моля си! Супер! Разполагам с цели 8 пауъръпа, а ако успея да открия и робота и да го убия, ще стане чудесно. Ето го, той обаче не е пипнат почти. Добре, убивам тези двамата. Ела тука. Ах, този има голям рейндж. Сега ще го убия. Така, още един удар. Готово. Взимам и тези. Еха, как се нацепих само. Нямам идея къде е другият играч. Аха, ето го тук долу. Въй, добре, убих го с 2 удара. Сега и този тук ще го приключа. Бум. Айде де. И готово. Втора игра, втора победа. Сега ще играя с Барли. А ако се чудите защо нямаше звук на предните две игри, това е защото използвам контролерът на PlayStation-а и той автоматично сменя аудиото към него и аз леко забравих да го превключа към компютъра. Роботчето преследва принцесата. Дайте да я приклещим тогава тази принцеса. Веднъж оцелена. Чакайте да не се доближам твърде много, за да не ме отгони мен. Така, мъртва е, аз я убих. Не. Ей! Ууу, роботът е почти мъртъв. Искам аз да го взема. Няма да дам на Поко. Така, хвърляме ултимат. Убиваме робота. Взем пауъръпите и се махам от тук. Ха-ха! Това беше мазничко. Ууу! Така, сега и тези двамата ще умрат. И спечелих! Една доста бърза, яростна и напечена победа. Следващата игра ще играя с Джеси. Охо, какво си мисли този? Че ще успее да ми вземе пауъръпите ли? А така, благодаря ти. Добре, вече подгони този там миньон. Аз ще се опитам да си взема това. Ух, кадно Барли, разкарай се. Някой май умря, ето тук. Това боксиорче ме гони и не ми харесва. Ето още едно. Чакайте. Той може би ще успея да го убия. Ела. Моля ти се. Добре, мъртъв е. Нямам идея какво стана с робота, но ще си взема това. Тук имало един човек, който мога да го убия, ако все още е в храста. Не, измъкна се някъде. А, тук е бе. Уоу. Нинджа такава. Добре. И двамата ще ви убия. Прекрасно. Черна дупка, какво правиш бе, момиче? Разкарай се от тук. Добре. Машинката ми я смаза направо. И останахме едно в едно с този човек, който бяга все още от робота. И най-накрая ще успее да го убие. Но аз ще убия него. Та-да! От 4-те игри, това беше може би най-лесната ми победа. За следващата игра ще използвам Шели. Охо, тук имаме роботче. Имаме и мъртъв човек. Нека убия и този. Ай, остана точно на един удар. Прецака се, че стрелна. Хайде, мой си. Готово.
Сега ще се завъртя, ще мина отсам, ще вляза в бурята или там както се нарича той. Той ще ли ме преследва, но дори ми помага. Този беше на малко, но нямаше как да го убия. Роботчето си е мое. Вземам си пауъръпите. И... сега си в задънена улица, трябва да бягаш, моето момче! Мъртъв си! Останахме само трима. Никаква идея къде са останалите. Охо, ето го едното шели. То проверява. Чакайте да се скрия. Удри, удри! Мъртво е, без дисках си използвах ултимата. Помислих, че няма да я убия. Остана друго шели, което е на малко. И беше схрускано без проблем. Тъй като от доста време не съм играл с Бул, сега ще го поразцъкам. Изглежда, че робота гони мен. Ааа, няма що! Айде да си харесаш някой друг, какво ще кажеш? Ааа, не! Тук има много хора пренаселено, моля ти се, откажи се от мен, моля ти се! Добре, ще те бия тогава, писна ми! Чайте да бягам настрани, за да не ме гонят. Ах! Този с тези ракети обаче е решил да гони мен. А така, смени си таргета. Този е мъртъв. И сега робочето отново е мое. Всъщност, Шели го взе! Там горе има два пауъръпа. Даже три, даже повече! Вай! Чайте да си ги взема. Охо! Ай! Шелито бяга от робот. Прекрасно. Бягай. Бягай. Сега ще те изненадам. Ето така. Изпечелихме. Ами така е, когато ми крадете роботите, после ще ви наказвам. Сега се прехвърляме към дебелото буренце. Охо. Този моя събрат е почти мъртъв. Нека го подгоним. Тук имаме безплатен пауъръп. Разкарай се от тук, ей. Това е мое. Робота предполагаме почти мъртъв, я да видим, да. Чайте само да следя какво се случва. Този го бие. Този умря. Добре, подгони го. Удри, удри. Чарч! Сега бой по този. Измъкна ми се оттам. Този е на малко кръв. Чарчваме се, чарчваме се. Бой, бой. Добре, мъртъв е. Чарчи към този. Ай! Много ракети, много чудо! Бъй, ще умра! Не, всъщност ще оцелея и дори ще успея да спечеля май. Така. Удри, удри! Ааа, мъртъв е! Yes! Дойде време да сменим и гейм мода. Имаме 2 минути да ги размажем. Ще се постарая да не умирам, защото точно на този изключително много мразя да умирам. Така, имаме едно убийство вече. Трябва да бъдем внимателни, че тези имат герои с доста голям рейндж. Убих Барлито, супер, вече имам 2 убийства. Приятел, ела тук да се хилнем. Добре, щом не искаш, стой си там. Бой, бой! Друго уби, няма значение. Важното е, че водим в резултата. Много огън от Барли, отново е мъртъв. Хилвам. За момента се справяме чудесно. Леле, този изникна от нищото, гаден хамелеон. Бой по Барлито. 6 убийства, леле, мале, направо ги размазахме. Ето го хамелеончето, тръгна да бие по мен. Аз се хилвам. Той стана невидим и сега умря. Вече съм с 7 звездички. И за малко да го убия тос. Колт, ела тука, приятелче. Мале, мале, те унищожиха картата, бе. Нищо не остана от нея. Правят жалки опити, за да ме убият, обаче нещо не им се получава. Барли е тук, така, и хамелеончето. Опа, останах сам. Да внимавам, не умрях! Успях да се проваля точно накрая, но нищо, важното е, че спечелихме. И ще бъда стар плеер! И като за финал ще завършим с гейм мода на мината. Този защо е взел боксьорчето? Тук обикновено вземат рейндж герои. Оле-ле. За мен са си, благодаря ви, благодаря ви, Джеси срещу Джеси. Само че това е с някакво китайско име, Made in China. Ох, ох,
Това заболя. Да взема и този гейм. Тази пусна машинка, която ме дразни. Съвсем скоро я ще пусна спокойно. Така, нека я щупя. Готово. Вземам и това. И това. Е, защо ми го взе, бе, Нита? Ей! Ето сега е време и аз да си сложа моята машинка. Слагам я. Бия по нейната. Вече я няма. Тук има гем за мене. Ух! За първи път виждам този герой с лъка. Аз го убих, нали? Не. Ох. Нищо, вземи ги. Бягай. Бягай, ела да се скрием. Можем ли да ги убием и двамата? Ами, да. Уау, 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 какво беше той? Никаква идея. Може би ултимата на този с лъка. Още един гем. Бой по тези. Мъртви са. И какво стана? А, нашия умря. Ех, не те е срам. Добре, аз ги събрах. Имам 11. Няма да ги дам. Сега ще се скрия ето тук. Стрелям. Правя няколко убийства. Олеле, само аз оцелях. Въй! 16, мога ли 17? Не! Най-важното е, че отново съм стар плеер! До тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!